Здравейте! Здравейте, аз съм Нейно. Аз съм Криси. Ние сме от Roseberry Farm. Ако все още не сте чували за нас, но дори да сте чували за нас, останете до края на епизода, за да разберете как нашата мечта се превърна от едно голо поле в една плантация за боровинки и в един успешен бизнес. Заповядай. Благодаря. Криси и Нено, благодаря ви, че ни приехте на гости и преди да ви поразпитам за вашите боровинки, може ли да разкажете първо малко повече за себе си, преди да се срещнете, как се срещнахте, как се случи магията? Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре дошли в нашата ферма за боровинки. Аз ще разкажа как се срещнахме. Да, кажи твоята версия, тя е валидна, предполагам, ще ви. Мой биш колега от предно работно място си търсеше човек в неговия си екип и аз реших да отида при него, да сме на местоработата. Там се запознахме с нея. Тя беше продъкшн менеджер на нашия екип. И така, общо взето изкарах само 7 месеца в тази компания. Напуснахме точно по време на COVID, след като ни затвориха. И то пък взехме, че се загаджосахме и тогава. Загаджосахме се по време на COVID-а и така. И виждате това, което виждате в момента от тогава насам. Да, общо взето от 21-а стартирахме есента. Всъщност вие заедно ли взехте решението за фермата за боровинки или идеята била на някой друг? Не, идеята за фермата за боровинки изцяло е моя. Много по-рано преди това, може би 4 години преди това се зароди идеята. Имах драми с земята. Тя като се появи, в смисъл, вече имах малко насъждение вкъщи в двора. Обаче тя като каза, че ще ме подкрепя в това нещо и всичко беше... И тогава избухнахме. Тогава избухнахме. Какво значи да има мъжа правилната жена до него? Той ще каже, не знам. Да, ние го виждаме. Аз я тествах, понеже имаме и рози. Взех я, тествахме, береше рози, ставаше рано, нямаше кал, дъжд, всичко, нищо и пречеше. Височка и може да присяга да бере рози. Това е важно. Тук волейбола ми изигра правилната роля. Да, после кросфита да подрежва да ме сакси. В смисъл, всичко е тествано, е отделно маркетинга, който е завършила, ми помага супер много. Така че... А любовта къде остана? Любовта е връзка между всичко, така че всичко е на 1000% обвързано. Да, особено сега и с нашия син, който се роди преди близо 2 години. Да. Нашия малък боровинков магнат. Междувременно всичките неща. И междувременно, да, той си върви така и с бизнеса, и с другите неща, така че... А откъде тази любов към боровинките всъщност? Може би 2017-18 година открих една ферма за боровинки близо до Стара Загора и ми стана супер интересно какво е това култивирана боровинка, как се гледа, какви сортове има, откъде идва, така нататък и почнах общо взето да си проучвам, да не казвам ресърчвам. Съвсем случайно на едно изложение Флора в София пред НДК, минавайки, понеже бях ходил на обяд с колеги и се връщайки, видях, че една госпожа от Монтана продаваше раса боровинки. И викам, ето, това е знак. Тогава си купих първите 20 корена в къщи, в двора ги насях. 20, после станаха 100, после тук станаха 3500, сега са около 5000 и идея за още повече. Сега тук до седмица ще посеем още 1500. В новото ни разширение, което ще покажем. Да. Малко по-късно. Нено, ще ни обясниш ли сега малко и за самите сортове? Аз направо ще грабна една от ръката ти. Така, тук... Защото аз си мислих, че са еднакви, ама не са. Не са еднакви. Имаме тук 3 сорта различни. Тук започваме с Патриот. Това е ранносезонен сорт. Има една леко кисела жилка. Самия плод е доста едър и е такъв един по-сплескан. Тук по-натам започваме, имаме Дюк. Той също е ранен сорт. Той е една идея
Той е сладък общо взето сорт. Всъщност, чакай, да те прекъсна. Кога започват първите боровинки, кога са последните? Ами, общо взето нашите започват средата, края на юни, зависимост от годината, как е по-топло ли, е по-хладна ли. Ние изчакваме не само да посинеят, така да се каже, но и да натрупат захари, да може да предлагаме плод, който е сладък, не кисел. Да. Това е дюк, който със сигурност ще ти хареса. Добре. Ще оставим и за Дани. За Дани има още няколко хиляди 2 декара. бройки. Да, този между другото тук най-ми хареса. Да, това си е дюк. Просто онази не е била достатъчно озряла. И сега тук вече Има влизаме. много такъв деликатен сладък вкус. Не е прекалено сладък, Да. не е... И сега тук кисел. вече идваме при сорта, който ни е междинен сорт, който зрее. Ма те изглеждат много по-едри. А те са едри. Това е Чандлър. Чандлър, който зрее от средата края на юли до към средата края на август. Той е двоен. И той е двоен, има такъв, който достига като размери 2 евро, в смисъл монета. Аз почвам да се пристрастявам към тия боровинки. Ами то си е страст. Аз ще си взема отпуск тук да бера боровинки. Заповядайте. Значи, Да си снима. търсим учители, такива педагози, които имат голяма ваканция през лятото и в същото време имат съвест и им се работи. Така че заповядайте. Всъщност, може ли да ни разкажете малко повече за полезните свойства на боровинките? Това, за което знаем със сигурност е, че са страшни антиоксиданти, също така помагат много за зрението, за очите. Имаме история в Италия, бяхме преди 2 години. Нашите кумове ни подариха едно пътешествие до една боровинкова ферма в Италия. Ние там спахме, то малко беше като селски туризъм. И там, когато отидохме, то беше нещо огромно, където реално човека, който го е направил тази ферма, така да кажем, това стопанство, е офталмолог и той е направил проучване за това колко полезни са боровинките за очите. Очите и за устната и носната кухина цялостно. Да. А то това колко консумиране изисква, защото сега един път в месеца да изядеш 3 боровинка, нали не става. Особено юли-август, когато сме в сезон, трябва да консумирате постоянно. Постоянно, а след това замразено от нас и пак постоянно. Под епизода има линк. Да. Труден бизнес ли е? Каква инвестиция всъщност изисква да се стартира? Ами доста сериозна инвестиция. Доста сериозна е. Всяко едно нещо си е саксия, растения, после торф, после има агроперлит. Цените, примерно 22-а, когато ние купувахме 21-а есента. Бяха на едно положение, в момента е на съвсем друго ниво. Отделно държим да подчертаем, че ние това нещо сме го направили без нито една субсидия. Да, между другото, много хора си мислят, че евросубсидии штракат си с пръста и хората и заобщо... Общо взето всичко, което виждате, това е наши пари, които сме си изкарали. Които продължаваме да изкарваме. Които продължаваме да изкарваме, да превкарваме тук. Финансиране от банки. Естествено, то няма как. Няма как да успеем без тях, но нямаме никакво подпомагане, защото примерно те ни подпомагат боровинки, които са насяти в саксии. Отделно тук се намираме на... Това е ливада, като начин на ползване на земята. В смисъл, хептен няма как да стане. Трябва да е земеделска земя, нива категория. Трябва да са насяти в земята, за да може да получим някакво финансиране. А да не говорим, че когато има субсидиране или някакъв друг фонд, нали, вкаран, се изисква време. А ние малко от IT сферата сме такива сега. Не, чисто като хора, нали, сме такива, че когато кажем нещо, трябва сега. Даже вчера и предния ден. Да, вчера, ако се е случило, е перфектно. И сме на пълни обороти и това да чакаме някой да ни одобри пък евентуално, да получим едни пари пък евентуално, после да... Някак си ни е много хамология, при положение, че ние вече ще сме много по-напред, нали. Но всъщност сега ще ни разкажеш ли малко и за машината? От тук ли започва процес? Да, от тук всичко тръгва. Общо взето, тук се сипват в тая фуния боровинките. Изсипват се, те тръгват тук. Тук имаме калибрация, един вид, отделяме по-дребните боровинки от по-едрите. Те падат тук
След това този модул, понеже тя е на модули с цялата машина, тук има модул, който е с камери, който снима всяка една боровинка и в зависимост от това дали е зелена или има нагнило или не е окей просто боровинката, излизат от тези два изхода, като нали, тук отделя зелените, тук отделя тези, които са нагнили и са меки. Следващия модул, тук реално минават всички боровинки, които са отделени там дребните, тук тези, които не са окей спрямо модула, който сме го обучили. И вече тук има човек, който ако е пропуснал нещо машината, все пак е машина, няма как нали, да направи нещо на 100%, защото боровинката може да е обърната надолу, камерата да не е заснела зелена част, нагнила част и така нататък. Тук има човек, който може нали, да примахне тези, които не са окей спрямо него. След това е следващия модул, който реално пакетира самите боровинки в различен по вид грамаж кутийки, като тегли боровинките, в зависимост от програмата, която сме издали за определен грамаж, тегли ги, изсипва ги в кутийки, след това като ги изсипе, тук този модул ги транспортира до онази маса, която реално събира всички пакетирани боровинки и вече оттам може да ги вземем, да им сложим просто етикетите и да ги изпратим. Добре, какво те мотивира най-много в работата? В работата? Ами това, че правя нещо, което виждам пред мен, правя го с ръцете си, реално виждам какво се случва, развитието, виждам хората, които идват да си купуват боровинки и се връщат, и се връщат, и се връщат. Даваме положителен пример, така да се каже. И в смисъл, общо взето Не е малко. Не е малко, да. А вие всъщност сте така представителна извадка на хора, които са хибрид. В смисъл не са изоставили корпоративния свят тотално, живота в града. В същото време намират баланса под някаква форма и тук на нивата, на полето. Това ли е тайната всъщност? Баланса? Ами да, баланса между два различни свята. Аз имам малко по-различно мнение тук, защото за мен баланс не съществува. Аз съм всичко друго, но не и балансьор, защото когато се започна да правя нещо, съм абсолютно на всички видове крайности, но тук в случая съм изключително горда с него, че той прави това, което е искал от самото начало, това му е страстта, това му е мечтата. Да. Единственото нещо, което аз мога да направя е естествено да го подкрепя по всякакъв начин. Нали? До тук ми е баланса. Оттам насетне вече. Примерно да сортира до 6 часа сутринта боровинки. Както беше онзи ден до 6 сутринта, аз съм изцяло до него. И в 8 да се логне и да водим митинг с хората в Австралия и Южна Африка и от не знам си къде. Това ми е, нали, аз съм човека, който, нали, той си е вече изцяло фултайм фермер. Пенсионирах се от IT света. Да, пенсиониран, за което съм изключително горда, че той предприе тази крачка, защото това вече не е скъпо платено хоби, това си е бизнес. Нали? Но пък аз нали, съм друга персона, друг човек, който намира смисъл и в много други неща, но пък те се подкрепят двете работи. Така че балансират не, но се подкрепят. Това, което правиме, го гледаме правилно по най-чистия начин, най-щадящия начин. В смисъл, все пак те боровинки, когато сме в сезон, аз консумирам предимно боровинки. Или той живее на боровинки. Да, общо взето, може би около 2-3 кг изяждам на ден. Имаме дете, той яде от тия боровинки. Той беше захранен още на 6 месеца с боровинките. Да. Няма драма. Идеята е да предлагаме продукт, който е на 100% перфектен. Това е новото ви място, нали така? Ами да, значи всъщност до много скоро, до преди месец някъде, фермата беше до тук. То даже малко се личи. Беше заградена до тук, но тази година го разширихме до, нали, още реално около 2 декара ли са това? Горе-долу около 2 декара, така че от 14 станаха 16 декара. Тук ще са засяти новите тези саксии, които казахме преди малко. Така че да, гледаме постепенно да разширяваме, живи и здрави още да има. Така, сега ще ви представя нещо. Това е разсад боровинка, сорт Чандлър.
3 годишен. Тук до седмица-две ще ги засеем в саксии, 45 литрови, с торф, с агроперлит, готови. Ето той сега в момента има плод дори. Може да си купите от нас саксия с боровинка и да си отглеждате вкъщи, на вилата, на село Прибава, там където кой ще ви гледа, вие ли ще ги гледате. Така че, ако искате, може да ни пишете, да ни се обадите и ще се здобиете с боровинка. Имаме чандор, средносезонен, имаме и дюк, който е ранен сорт. Така че... Аз искам да покажа тук само бебе дюк. Това е бебе дюк. Това е бебе дюк. Мен е много любим бебе дюк. Затова искам да го покажа. Нали, него няма да го продаваме тази година, но просто ми е много готино бебе дюк. Добре, вие всъщност живеете в София, а колко време прекарвате тук? Когато сме в сезон, почти 100% съм аз. Тя ходи от време на време в София да си посети офиса, да си види колегите, защото трябва да се видят и да свършат повече работа и така. Къде ви харесва повече живота, тук или в града? Навсякъде ни харесва. Не бе, бъди си честен. Да кажем, накланя тук повече. Това исках да чуя. Аз кажи си. го подкрепям. Тя ме подкрепя. Това е баланс в брака. Да си записват всички. Да се записват всички дами. Но, да. Много хора, когато видят розбери и си мислят, че имаме сладко от малини или капини или нещо от този сорт. Роз идва от розите, защото имаме рози, и бери от горски плодове. Като тук в случая заигравка има с мечката, защото селото се казва Осетейново. Има малко по-нагоре една местност, която се казва Мечи камък. Когато се застане отгоре, се вижда цялото село и фермата много хубаво се вижда оттам. И се казахме, че това ще е нещо като нашия символ, който ще ни пази, нали? ще ни като на късмет. Затова беяр, нали, от мечка, нали, на английски, и така, и розбери името. Как намирате канали, в където реализирате продукцията си? Социалните мрежи са ключов фактор за продажбите. Тя може да обясни повече, защото тя е маркетинг и контент и такъв менеджер и човек, специалист. Аз си вярвам, ние пък сме колежки от Шефилд. Да. Не, вижте, още първоначално, когато започвахме с боровинките, и още като се слагаха коловете, нали, на това нещо да се загради като пространство, му бях казала на него, че да, нали, аз го подкрепям, но айде да се го направим по нашия начин. И тук вече исках аз да вкарам моето, това, което, както аз го виждам, малко по по-различен начин, по-модернизиран начин, защото дори до ден днешен фермерството и агросектора се така вижда малко като един изостанал такъв и малко, как да кажа, от време много изоставащ. Докато аз вече не го виждам никак така, тъй като ние много го модернизирахме, но исках това нещо да го покажем на хората, защото аз вярвам, че когато ти покажеш на хората целият процес през това, каквото ти преминеш, те ще те подкрепят и така градиш брандова идентичност. Абсолютно, когато имаш една брандова идентичност, няма как хората да не те търсят, да не искат да са част от теб, да те подкрепят и да подкрепят продукта ти и евентуално в последствие услугите, които ти ще предлагаш. Смеем да твърдим, че 80% от продукцията ни се реализира през социалните мрежи. Тук говорим както за от нас към крайен клиент, така и вече бизнес към бизнес. В случая с Фантастико, с eBack и така нататък, това са хора, които ни видяха през YouTube, през LinkedIn, през TikTok, нали, имаме много хора, които не са само крайни клиенти за боровинките. Това става на въпрос вече и за растенията боровинки в контейнери и така нататък. Ти трябва да издържиш на хейта там, който е, и на цялата глупост, която е там, но ти си определяш, защото там не е за всеки. И така, малко трябва да си дебелокош, така да се каже, и продължаваш напред, смело напред и всеки ден постове. Спамиш! Това е! И така, ако нашата история ви е харесала, последвайте Избрах БГ в YouTube, в Instagram, навсякъде, и нас също, Розбери Фарм.
И ако пък ви се ядат боровинки, а трябва да ви се ядат боровинки, поръчайте на roseberry.farm или ни пишете на лично съобщение, или отидете някъде в нашите партньори и се закупете оттам. Точно така. Консумирайте боровинки редовно и безотговорно. Най-вече безотговорно. От нашите.